Здравейте! Втора част на новото момиче в училище. Ако не сте гледали първа част, отидете го гледате. Понеже забравих как се правеше миналото ястие. Да, ето. Взимате едно сирене или морков, да кажа морков. И за такова и го свързвате и става такова. Да, ето сега нека да оставите закуски. Това е идеята. Да, ако забравихте. Не знам кой да ядете, но да. Аз съм февруари. Да. О, тези деца много искат да пият. Сега ще ви дам малко чашки да пият. Малко маливка, но това не е проблем. Затова отиде при него. Днес ще остане там. А после ще се върне. Едното е това Емили, другото е малката Марая. Тя ги вика за ядене, Емили Марая. Разбира се, че ще се върне. Мама няма да те остави. Емили. Между сега, голямо момиче Емили е добро име. Не знам къде го измисля това име, но още малко когато бях на 2 исках. На 2 не. По-голямо години. Така че те ще ги привлека и ще върта. Също може да стига, защото... Къде е така следване? Емили тук си играе. Емили Марая. Хайде да отиваме да си похапнаме. Да, закуска! Искам да каже обяд. Обяд! Добре, дай това да го оставим тук и да отиваме да се бъдем сестра ти и Емили. Емили, ставай за обяд. Стъпни да спа. Айде бе, още сутрин да спиш, вече обяд, айде ставай. Какво? Обяд ли? Аз трябва да ставам. И малко ми е лошо, но това ще отида да повръща още до туалетата. Сега трябва нещо да чакаме. Тук не ви излъжа, представете, че е отишло и си е върнала. Не стана. Надявам се да нещо да е станало и пак да не е лошо и да има нещо пак за това ще да на време си, айде да тръгваме. В принцип, историите вече, ако се чувствате защо няма звук от играта, защото спрях звука на играта, за да не мога да снимам. Защото вие да сте ми писали, моля те с призвука, за да може да чуваме по-добре. А преди малко време се запитах предните клипове, които са много се радвах, направо щях да избухна, не знам що ли. И да. Къде е закуската? Ето там напред. Айде да сядаш, да хапвате. Айде да и хапвате, защото сега след малко трябва Емили да отива на училище. Мама каза, че няма да ходя. Няма да ходя. Не. Моля, няма да ходиш на училище. Мама каза, че няма. Странно ли има? Какво си говорите? Нищо, яш. Нищо, яш. Добре. Марко, Леда, добре ли си? Да, добре съм. Но съм разочарована от тебе, слушай какво му прави. Хора, ще снимам
утре частта, защото понеже не можах да слизам, че бях на училище, трябваше да продължим малко късно. Нека да ядим. Ма, какво има в това? Или сирене и картоф? Ти добре ли сега съм алергична към сирене? Ама защо никой не ми е казал, че си алергична? Но, мама не ти каза, че съм алергична. Сега заради теб трябва да ходя в болница. Съжалявам. Така че майката да извика такова. И малко леко. Ох, чувствам се малко по-добре. Няма, аз съм много. Нито майка си се опитала, нито аз знам. Или тебе се питал какво си алергична. Много по-добър аромат. Тендивал. Озонът дава живот. Не, няма нищо, спокойно. О, добре. Марая, браво! Много добре, малко че си изяде закуската. Хайде сега отивайте горе да посмикате като мен и майка ти. Добре. Малко те ще зареса. Аз ще подреда, защото съм по-голямата сестра. Хайде. Хора, сега се чудите защо има едни и същи пижами. Завръщане в Silent Hill. В кината от BTV Studios. Защото нямам други различни за тях. Не ми се занимава да правя други пижами за майката. И лелята. Добре, аз ще я отида да я оставя, че ще да спиш. Честът на дъщерята. Не си спи, исках да излиза, ще спира, това ще след. Ами ще се гледа телефона тогава, що ви се прави. Не знам къде запомня телефона, наистина да ви лъжа, не знам къде е телефона тази. Още малко. Но да кажа, че с това, Оя, хайде, още няколко кадър, хайде. Наистина се изморих. Добре. Вече имаме доста снимки. Няма да ти изморявам повече. Ще изберем от тях. Оя, искаш ли да те закарам до вас? Не искам, мамо. Има много хубави снимки. Супер, много добре става. Тук ще оставя. Да, беше до мен. И ти благодаря, но това не стига. Не стига, Керем. Имам нужда от повече. Искам да мога да поема отговорност за себе си. Добре, сега чувствам на лелята и дъщерята. Ще стигнат тези доходи. Айде да вземем тук играчка. Тази ли искаш? Да! Добре, хайде да ме. А майката бащата не знам защо не спят. А те работи ще ги махнат. Добре, хайде лягай си. Опа. Те работи ще ги взема, ще ги взема след. Какво става с теб, Керем? Сега е майка и лелята да си легне. За това ли от няколко часа си умил? И вече е било зале слънце. Трябва да обядват абсолютно всички, но понеже лелята не се събудила, майката се събудила по-рано. Той се събудила. Ох, сега да отива да видя другите. Нищо не е споменавала. Дали някой е повлиял? А те са втори са тук.
Даже бомбна. Какво казва Оя за това? София, ли ставай? Отговорност сама за себе А? си. Ставай да правиш на децата закуска. Много хубаво. А няма ли да ходите на ресторант? А, да, вярно. Ами, ако искаш, ще се прави от тебе, а ние ще отидем на ресторант. Имахме план. О, добре, ама аз ще поспа още Какво малко. стана? Добре, угасям. Лягай си. Иска. Добре. Трябва да запоря. Иван. Трябваше да знам. Иване, ставай, бе. Докато се Айде, правиш, още колко ще чакам? така А? О, ма защо да ставаме? Защото ще ходим на ресторант с Емили и Марая. За това си прав. О, добре, айде. Обичам се. Разбирам те. Добре. Но... Сега Най-добре трябва да се будем Емили и Марая. разбери как стоят нещата. Марая, ставай. Ай сега. Оя, Хайде, няма ето сега, ето сега. прави като Дай ли тази си играчка, без съзнание. служи от тук. Хайде, заставаме тук ръка, мамо. Ще ръка. Ще ръка, мамо, да се казва. А всъщност е като Добре, хайде да се съберем Емили. повярвай ми, тя не иска да разочарова никого. Тя обича ни. Емили, ти Обича. през цялото време ти да не си гледала. А, не, преди малко се буди, просто искам да видя едно нещо в лапотопа И си. ти го знаеш. Добре, да кажем, че ще вярвам. Добре, Тоест, Керем, а, ако ще го оставя тук. изведнъж е взела такова решение, Тук. Да. според мен има проблем. Добре, отиваме на закуска. Така е. На какво? На закуска. Но, аз не съм готова. И такава бързо, бе! Какво чакаш? Да, вие да се правите по-добре. Не се спретейци, какво искат от мен? Не се правите да си... Къде дрехи да... Не съм чул телефона. О, иска кои да се облека. Добре, да се облека розовата. Знам, сине. Милек ми каза. Значи знаеш за станалото. Да, знам. Много ми е мъчно. О, ще взема Аз съм розовата. виновен. В момента тя И да се бори за тръгвам. живота си. Ай, може да взема и напитката. Ако се случи нещо, Не може да си пия. Готова съм. аз ще съм Много виновен. бързо сега аз трябва да отида да оправя сестра, а вие, сестра ти, Надявам се. а вие двамата всичко сте да тук. стане. Но Добре. това няма нищо общо с теб. Ако не я бях натоварил толкова, Къде скъпа, стой нямаше да тук. скрия проблем. Хора, сега ще... И нямаше да е Ех ти, толкова извинявам късно. се, че... Това няма нищо общо. Ти мислеше за доброто на Зейнеп. О, не, аз За това нямам. и се ядосваше. Ми хора и сега ще ми се чакат. Как е Зейнеп? Сега ще направя няколко работи за малките и сега даже ще видим как го правя. Първо ще направя и тази рукичка. Течение става. Да, Защото рукичка да е много добре. Не. Емичка. Татко Юсуф, как си? Не. Ето първата троха. Имам да има с втората. Не сте идвали скоро. да, така е. Много И ето го втория. И сега да вземем работите, които да правим. Ще вземете Зейнеп и ще дойдете. И мен ми е пожарка, ще облека да започне. не знам. Не. Аз знам. Насла ще се възстанови и ще излезе от тук. Ще дойдете всички заедно. Скъпа, кой искаш да облечем? Раклетката. Но да не много студент. Аз много А за ти себе тогава защо си с рокля? Не, аз съм по-добре от теб. Добре, как ще кажеш каквото искаш? През това ще бъдеш. Добре. Не Сега. знам дали ще Искаш ли излезе от играчка? операционната изобщо. Да! Виждаме тази. Чувствам се безпомощен. Готови сме. Само ако можех да върна времето назад. А къде е чайничката на тази Какво малкичката? ще да направиш? Ами няма я.
Понеже забравихме в това, ще ходя да взимаме там. Нямаше да я нараня. Добре. Но не можеш да говориш. Хора, това ще го махна, защото не дразни като цяло. Не се прекъсва хора, какво се Ще реши. живееш живота си с напора. Тоест, Сега пишете, Сякаш си направил грешка. харесайте се, абонирайте за втора част. Чао! Тази грешка. Тук сложи историята.